Здравейте, приятели! Днес е малко хладничко, затова бързам да се прибера на топло. Но също така бързам да ви кажа, че вече може да си купите моята нова книга "Жесток Северозапад". Жестоки гледки, жестоки хора, жестока история. Това е моя поклон пред Северозапада, моя роден край. Не е задължително да имате тази книга вкъщи, защото това не е домашен лекар, нито 100 съвета за любителя градинар, но е добре да я имате, ако обичате изкуството и особено фотографията. И не на последно място, добре е да я имате, ако имате сантимент към Северозапада, този прекрасен край на България.